От Просветното министерство обясняват, че начините за проверка за класирането са два. В случай, че ученикът кандидатства в региона, в който е полагал изпитите, може да провери класирането си като въведе ЕГН и входящ номер на обявение от ведомството сайт. Ако ученикът кандидатства в регион, в който не е полагал изпити, резултатите могат да се проверят по ЕГН и избор на желания регион. От Образователното министерство обясняват какво трябва да направят учениците, които желаят да участват във второ класиране. Те трябва да подадат заявление в училището, в което вече са класирани. Срокът за подаване на заявленията е същият, като този за записване – от 28 юни до 30 юни включително. Във втория етап автоматично участват учениците, които не са приети никъде на първо класиране. Ако ученикът е прият на първо класиране, но не се запише, той губи мястото си и ще може да участва в трето класиране с ново заявление, в което пренарежда желанията си според свободните места. Ако кандидатът е прият по второ или следващо желание, но не се запише, а желая да участва във втория етап на класирането, подава заявление за участие във втория етап, без да има право да пренарежда желанията си. Общо в цялата страна на външното оценяване над 27 000 ученици получиха двойки, а шестиците бяха 3630. Заради големия брой слаби оценки, много паралелки бяха закрити.